Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 онлайн. Както сте видели и ви обещах, ще купим подводницата. И разбира се, ще я разгледаме и ще видим дали можем да й направим някакви подобрения. А преди да започнем с това, не забравяйте, че ако искате още подобни неща и ако имате някакви определени, които искате да разгледам, ударете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И тъй като тази камбанка не винаги изпраща известия, най-лесният вариант да следите видеята ми е просто всеки ден да се отбивате в канала ми за 5 минути. Защото, както знаете, вече може би 5 години или не знам колко, нямам ден, в който да не съм пропуснал да кача видео. А нещо, което със сигурност ви вълнува адски много, е новата поредица от проект E30. Първи епизод ще бъде качен на 31 януари в 12:00. Така че навийте си алармите и бъдете готови за нещо много яко. А до тогава, ако пазарувате нещо от OZON.BG, не забравяйте да използвате промокода ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки там. А преди да започнем с купуването на подводницата, нека завъртим колелото и да видим дали ще спечелим кола. Коя е тя? Някаква розова, интересно. Разминахме се с колата. RP! Добре. Ролплей ще има съвсем скоро от началото на февруари. Въпреки, че ми се падна днес. По принцип, за да купите подводницата, трябва да дойдете тук. И ето отсам, само че е заключена. И, нарочно не съм я отключил, за да ви покажа какво трябва да направите, за да ви се отключи. Така, нека излезем от казиното. След което трябва да изтичаме ето до тук. На мини-мапа може да видите една нота, която се е показала, и идвате ето тук. Така, имаме мисия. Добре, нека отидем до нея. Здравейте, господа охрана. Охо! Мале, колко яка дискотека. Слизаме надолу. Мигел Мадразо. Човекът, който ще ни даде мисията. Мога и да танцувам, ако желая, само че аз не искам. Ето го и него. Това е охранител. Да, ето го. А ако не сте гледали хейста, който направихме от този пичага, когато откраднахме голите снимки на майка му, може да ги гледате в канала ми малко по-назад. Ето я майка му. Тази ми се подмазва много тежко. Охо! Тази ма е за мен, а? Мале, мале, мале. То как няма да има последователи, като тя постоянно си на телефона. The full 360 24/7. I have got big fucking plans. Има планове. Мале, майка му като любовница го пипа. But I've also got a big fucking problem right now. Not this guy. One Strickler. They call him El Rubio, the blonde Colombian, one of our main suppliers. But somehow, this fucker's managed to get hold of like decades worth of intel on my family. I mean, every business cuts corners, right? But you take some of that shit out of context and the optics can look bad. Anyway, he's threatening to leak it all to the DEA if we don't renegotiate our prices. Спокойно, приятелю, вече го направихме. Айде отново. А така. Лизни го по уженство. Айде, шампанското дойде. Време за пиене, а на мен къде ми е сок? Щувай тази ме поля! Майко мила за малко. Strickler's got this private island off the Caribbean coast of Colombia. Grows a bunch of coke and weed down there. Has got himself some big compound. Lots of guards, high-tech security, the whole works. I need someone to rob it. Is that something you think you could do? We're talking a very big payday here. Good, good, yes, excellent. I hear you've got quite the resume, and that's very important. I need a fucking A-team on this. Hey, this place
fucking met you! Hang on, one sec. David! Where's Pops? I thought he was with you. I can't get him out of the bloody box. Twatted off his chops. Double dropped like a trooper. Okay, I didn't understand a word of that. Dave, come here a second. Jezza! When are we gonna see you throw some shape? Мале, този пич вече май се е натряскал тежко. Oh, proper mullet. This is the one I was talking about. Yeah, yeah, nice one. Ще направи ли втори екс? We're talking about the island. Oh yeah. Yeah, не се видя. Like four times now. Massive vibes, a proper mashup. Yeah, the thing about El Rubio is he likes a certain lifestyle. Това трева ли е? Май да. Или пура, не знам. Прича ми на костче, да. Двугранка. The dream maker. He loves me. Fucking nutter. I mean, I've seen him 3 days in, gurning like a trout, bottle of bubbly in one hand, AK in the other, chasing some fucking supermodel down the beach on a panther, mate. Айде! Right up my alley. Той го изби на танци вече. Да, още в началото, като гледам. Anyway, that's got me nice and fuzzy. Reckon I'm gonna head back out there and get you! Издигна се като господ! А така, дай на другите да се нагърмят тежко. Circle back, talk outlay, logistics. First and fucking foremost, you're obviously going to need a submarine. Точно така, подводница. I know I think fucking fast. We are going deep on this one. Literally, the silent fucking menace. So, there's this old Russian sub for sale. Just been upgraded. Айде, старата руска. Разбира се. Operated by this guy called Pavel, who's been doing a few drops for us recently. He knows all about the job. He'll be running tech for you guys on the sub. We need to go full counter espionage on this motherfucker. Do you feel me? Да, разбира се, кимаме. Okay, ние сме като най-големият мафиот и дума не обелваме. И майка му и тя. Ще се накове тежко. Добре, време е да излезем и да си вземем подводницата. Така, ето че сме отвън и идваме ето тук. Подводницата струва 2 милиона и 200 хиляди. Така, флаг! Значи, какви знамена са сложили, а българското го няма? Срамота! Нищо, правим я руска. Харесва ми, че тези неща не струват допълнителни пари. Да, бе, не струват! Само 1 милион и 200 хиляди! Аз разполагам с 4 милиона и 800 хиляди. Надявам се парите ми да стигнат. Така, ракети. Оръжия. Хеликоптери. И друга малка подводница. 9 милиона. Добре. Ще трябва да вляза за 2 секунди само до другия герой да си метна парите, че съм и в банката. Та му се не види, бе. От тук има ли как да си избера героя директно? О, да, има. Добре. Този път няма да има грешка. Опаля. Руския флаг. Това, това, това. И тези двете. Готови сме? Ху-ху! Купуваме! Заболяваме сърцето. Минус 9 милиона. И сега, разбира се, трябва да отидем до нея. Опала, ето тук е. Май най-добре ще бъде да си викна един хеликоптер. Честно казвам, аз дори не знам дали имам купен хеликоптер и винаги си викам частен. Трябва да проверя, че само излишни пари давам. Майко мила! Аз исках малко хеликоптер, че не е такъв гигант. Той чудо, не е под водата. Не го виждам. Ай то какъв мрак е. Ето я! Идвам! Оу! За да си включа записа и взех, че се думнах. Отгоре ме полиция! Бързо да влизам вътре в нея. Здравей, мила моя! Нашият прекрасен механик или там какъвто е. Don't touch anything. Come through here. Mind your head.
Къде се е заврял този въизгайчния ключ? Да, красива е. Мале, той ще я потруши. Павел, здравей! Ехе! Този е по абсолютно всичко по подводницата. И така, ето я нашата прекрасна подводница, след като този спря да дрънка. Тук имаме един малък хеликоптер, който можем да го ползваме за каквото си искаме. Тук имаме някаква контролна зала, насам какво има. Стълби за долният етаж, така, нека слезем. Освен това подводницата може да изстрелва торпедо, да изстрелва ракети и разбира се да си я караме като количка, само че под вода. Този ще прави нещо под двигателя, внимай да не го взривиш, ей, ненормалник. Ето я и другата малка подводница, която е 4 местна, вау! Не очаквах да бъде с толкова много места. Изглежда много сладка иначе. Така, насам какво имаме. Това е по-скоро отделение, в което можем да измъчваме хора, ако вкараме. Тук може да си подобряваме оръжията. Ето ги и торпедотата. Мале, колко са големи само. На вторият етаж, ако не се лъжа, трябва да има ресторант, от който можем да си вземаме безкрайни и безплатни снакчета. Точно така. Ето го и него. Идваме тук, натискаме Е и можем да си вземем колкото си искаме безплатни такива. Така. Това е спалнята ми. Еха. Мога ли да се преоблека тук някъде? Я да видим. Има дрех, има... Охо! Взех нещо. Нямам идея какво. Не ми дава да се преоблека нищо. Няколко пъти ще се изгубите в подводницата като мен, докато няма научите на изуст. Но да, това не е важно. Чакайте, сега трябва да се върна чак насам. И това тук е, предполагам, основното стълбище. Да, точно така. Опаля. Ето я и контролната зала. Освен това, тук може да вземете скуба гир. Ето отсам. Може на... колко? На една минута май беше или на 4-5. Не съм сигурен да изстрелвате ракета. Има две всъщност. Ето така, натискаме Enter. И ракетата изстреляна моментално. Освен това, вие имате контрол над нея. И не знам колко време може да летите, но тя се засилва по едно време доста тежко. В момента навън времето е мъгливо. Контролирате си я като самолет. И да речем... Ето сега, например... ще се врежем в Мейс банката. Така, за жалост не мога да я засиля и това е нейната скорост. Доближаваме се! И мога да изляза сега. И вече е думнала тежко в Мейс банка. Една минута е времето за презареждане, така че през това време можем да станем. Там има втора готова ракета. От тук, както ви казах, може да управлявате подводницата. Имате и опция за Fast Travel, ако не ви се контролира. То така, подтегляме. С Space-а изстрелваме торпедота. Можем да се потопим. Ето как изглежда на First Person. Изстрелвам торпедото. Бум! Мале, тук долу какво има? Мога да използвам и перископа, който е отгоре. Хе-хе, това е много хитро. Така. Тук обаче долу има нещо, което за първи път виждам. Моля? Това е някакъв разбит кораб? What? Или не си го спомням? Или наистина за първи път го виждам? Та, да. Това е като цяло от тази брутална косатка. Аз мисля, че изглежда невероятно и има много опции по нея. Единственото, което е кофти, е, че струва цели 9 милиона. Разбира се, ако я желаете с всички екстри. Т,
Та, до тук ще приключваме с днешния епизод. Надявам се да ви е бил интересен и ако желаете да разглеждаме още подобни неща, не забравяйте да струшите лайк бутона и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Bye-bye!